Не, това не е магия, а наука, показва Дня на деня на отворените врати във физическия факултет на Софийския университет. Което, което затваря капачката и потопя кишето вътре в студената вода, въздуха ще започне бързо да изтива и при изтиването на въздуха той отново се свива. Изчакваме малко и ето. Запознайте се с настоящето. Калоян, магистър във физическия факултет. Посещавам Деня на отворените врати като зрител, откакто бях в 5 или 6 клас. А като демонстратор участвам вече за 4 или 5 година. И физиката избрах, защото някой и аз бях дете. И аз бях запален от всъщност моята учителка, госпожа Светла Панайотова, на която съм много благодарен между другото за това. Която още в 5-ти клас ми показа колко интересно може да бъде физиката и оттам нататък се запалих по нея, участвах в един конкурс, наречен Уреди за кабинета по физика, който между другото много прилича на това нещо, което правим сега тук, но тогава бях дете, нещата бяха по-прости. На този ден желаещи да видят какво може да покаже факултета не липсват. Тук те могат да станат свидетели не само на опити, но и да посетят лекции. Но това не е всичко. Една година по-късно, през 1916 година, Алберт Айнщайн пише още по-далеч. На лекцията намираме и бъдещето. Валентин, младеж с интерес към физиката. Първо започнах с астрономията, но просто самата наука ми е интересна и продължих да се водя от този интерес и да се занимавам в тази област. Мисля, че университетът има дълга история и традиции. За сега наистина съм впечатлен от това, което видях и мисля, че възможностите, които имам тук, биха били добри. Близо 20-те лаборатории на факултета разполагат с добре оборудвана материална база. Наистина е уникална за България апаратура. Нанасят се, значи с тези машини, които са ето тук, се нанасят различни материали, различни тънки слоеве. И за да ви кажа за колко това е важно за съвременния живот, ще кажа, че нито един GSM, нито един компютър не може да работи, ако не се нанасят поне няколко тънки слоя там къде, върху различните интегрални схеми. За да е налична цялата апаратура, факултета непрекъснато кандидатства в конкурси за финансиране. Това струва много пари, действително науката струва пари. Във всички наши лаборатории, студентите, ние ги окуражаваме още от първи, не, но втори курс да участват в такива експерименти. Всъщност голяма част от хората, които ще видите тук, да обясняват са студенти. Ей, тук! Аз искам още! Трябва да кажа какви са били очакванията. Поради някаква причина в България ние имаме изключително ниски очаквания, много ниско самочувствие за нашето образование и изобщо за всякакви други сфери. Си мислим, че сме някоя трета страна. Бях решил, че трябва да уча в България. И дойдох с ниски очаквания, всъщност се оказа, че факултета надвиши моите очаквания. С тази апаратура, която е тук, това е електронен микроскоп, с който се наблюдават обекти, които са, да кажем, около 100 000 пъти по-малки, отколкото дебелината на човешкия косъм. Това е глава на оса, както какво представя, увеличена. И докато в лабораториите сегашните студенти упражняват своите знания на практика, на бъдещите все още им предстои съдбоносен избор. Мисля съм си за чужбина точно заради това, защото има едно такова схващане, което не е безпочвено, че възможностите тук не са добри, но мисля, че човек, ако се опита, не е невъзможно да се случат неща. А настоящите вече опитват. Мечтата на всеки един учен е да открие нещо, което никой друг не е откривал до сега. Така че мисля, че това е достатъчно. Работи по въпроса. Работи по въпроса, да. Високотехнологично оборудваната база на физическия факултет очаква своето бъдеще. Новите студенти, които ще пристъпят прага на есен.